не си го гледам пъти, ма не. Ето ти не гледаш. Не замазва, е! Това каза оплаши. Помисли, че нещо ще го лапа, ма не. Само Тунча! Чик, так! Так, чик, чик, так, чак, так, чак. Стига! Какво правиш, човек? Shall we power racing, motherfucker? Wunderbar, schneller, schneller, ja, schneller, darfst du, wann darfst du? Дами и господа, сега ще видите една обстава. Ето я. Още една. След малко ще мога да ви покажа още нещо интересно, само да видим дали има нещо. Сега отглеждаме се. Значи движим с газта скорост около някъде 10 км в час. Значи едно дърво е изкритено от земята, един асфалтови парчета. Значи другата седмица по телевизията ще дадат някой филм, ще видим кой ще е. Добре, следващия път два кошера и една стара виска. Джойнт! Момчето иска джойнт. Дайте му, бе, дайте му джойнт. Нема, свърши. Една новата песен на Джена, Тук спиваме да се стопая, да се огледаме дали минават коли. Давай, няма! Ибре! Трябва да дам на ден 20. Що? Боби, ти ли ще пушиш, бе? Сериозно? Аз ще пуша и аз. Чакай, карай на манастира, бе. Аз ще слеза от колата и пак ще излежа. Я дай огънче, бе. Дай запалката, бе. За какво тука, бе? Ще пушиш ли вярно, бе, или да се става друга? Да, бе. Просто на вечер. Ама какво ти иде? На вечер. Магазина. Ау! Тук опря нещо отдолу в тавана.